Здравейте отново. В това видео ще ви дам няколко израза, които може да използвате, когато не сте разбрали какво е казал човекът, с когото разговаряте. Т.е. как може да го помолите да повтори и да въобще да покажете, че не сте разбрали. Първият вариант е да кажем excuse me, т.е. извинете, не съм разбрал. След това мога да кажа pardon me, какво значение? Извинете, моля, какво казахте? Друг вариант, да кажем I'm sorry. Принцип I'm sorry може да означава извинете, когато се извинявате за нещо, което сте направили, но също така и когато не сте разбрали нещо. Друг вариант да кажем, да помолим човека да повтори. Не казваме всеки път извинете, направо да го помолим да повтори. Да кажем, could you repeat that, please? Бихте ли повторили това, моля? Could you repeat that, please? Друг вариант, който можем да използваме, да помолим човека да го каже по-бавно. Да кажем, could you say that slower, please? Може да кажете това по-бавно, моля. Could you say that slower, please? И последния вариант, който можем да използваме, I'm sorry, I didn't hear you. Съжалявам, но не ви чух. I'm sorry, I didn't hear you. Така че имате 6 варианта. Когато не разберете някой човек какво е казал, искате да го помолите да повтори, не използвате една и съща фраза. Или ако ви се случи, примерно, в един същи разговор, да го накарате няколко пъти да повтори, да имате различни варианти на изказване. Пожелавам ви, въпреки всичко, да разбирате какво ви говорят, когато водите разговор с някой, а също така и вас да ви разбират. Но все пак, когато не разберете някой, просто не се притеснявайте, помолете го да повтори. Чао от мен за сега.